Синята коалиция откри с водосвет за здраве предизборната си кампания в Велико Търново. На молебена дойдоха кандидатите за кмети, за общински съветници, членове и симпатизанти на партиите в състава на коалицията. Честно и открито управление, възможно най-ниски данъци и такси, изграждане на детски и спортни площадки, нормална бизнес среда, безплатен транспорт за пенсионерите, премахване на сините зони са част от акцентите в програмата на Синята коалиция тук. Надявам се на подкрепа от великотърновци. През последните няколко години ние свършихме немалко неща в Великотърновският общински съвет. Групата общински съветници от Синята коалиция с номер 45 поддържаше нивото на една умерена конструктивна опозиция на общинска администрация. Ние бяхме единствените, които се противопоставихме на някои от решенията, които бяха залегнали и които бяха в ущърб на великотърновските граждани. И тук използвам възможността да ги припомня. Това беше нашата яростна опозиция срещу въвеждането на сините зони, срещу тяхното работно време. Свършихме добра работа с такса смет на общинските училища. Поддържахме и искахме да се намаляват всички местни данъци и такси. И това е едно от нещата, които са залегнали в нашата предизборна програма. И най-важното е, че гарантираме на Велико Търново едно открито и честно управление. Със сигурност Синята коалиция в Велико Търново може да стигне до балотажа и тогава да консолидира всички срещу БСП. Категоричен е Веселин Методиев. Той и колегата му от СДС, доктор Ваньо Шарков, пристигнаха в Велико Търново, за да заявят подкрепата си за Синята коалиция на местните избори. Мисля, че това е по силите на Синята коалиция в Велико Търново. В града има истинска здрава традиция да се гласува вдясно. И след всичко, което се случва в тези 2 години на управление на ГЕРБ, мисля, че нямат наистина проблем да постигнат този резултат. Сигурен съм, че ще има балотаж и поради тази причина вярвам, че ще си отидат на балотаж 2 традиционни партии вляво и вдясно. Има няколко неща, които бих могъл да кажа. На първо място, човек за да се кандидатира за кмет и за да успева предизборната кампания, първото, което е необходимо е да има кураж. Аз мисля, че нашия кандидат е точно такъв. Господин Алексиев е човек с достатъчно натрупан и професионален опит в работа на общинска администрация, като общински съветник. Смятам, че това е една кандидатура, която дава наистина шанс на хората с дясно мислене във Велико Търново да изберат един кмет, който да отстоява техните интереси пред държавните институции и пред Европа, разбира се. Тук сме най-чистите хора, които не изневериха на своите партии. Тук останахме и над лиите, каза минути преди поднасянето на цветя пред паметника на майка България кандидатът за кмет и водач на листата на Синята коалиция Камен Алексиев. Имаме силата да се борим и смелост, за да отстояваме позициите си както до сега. Категорични са кандидатите за местна власт от Синята коалиция с номер 45 в изборния ден.